Пет години след преустановената работа по атомната електроцентрала в Белене, съоръженията, разположени на площ от 2700 декара, са в непроменено състояние. И не само, че не се работи, но и апаратурата или устарява, или е пренасочена другаде. Няма ги и фургоните на повече от 8000 строители и монтажници, останали без работа. В момента изпусти обект се движат 70 души охрана и пожарникари, 50 щатни служители и малка група работеща по консервацията. Според специалистите, построеното е едва 40% от цялата централа, а изчисленията на директора инженер Петър Симеонов сочат, че за тях са изразходени 1 милиард и 72 милиона долара. Интерес към АЕЦ Белене е проявен от американска, френска, турска и украинска страна, а съвместно с Атоменергопроект Москва е сформирано българо-руското дружество Триада. Чака се само висше решение.